Концерт «Рокът среща класиката» ще се проведе утре в двора на етнографския комплекс във Враца. Участие в програмата ще вземат популярни участници от музикалните формати «Екс-фактор» и «Гласът на България». Диригент ще бъде директорът на симфонията Враца Христо Павлов. Той сподели, че по проекта се работи от няколко години, но към момента половината от репертуара е обновен. Стремим се изцяло да са или рок песни или поне някакъв поп, който прилича на рок музика, за да няма компромис по отношение на заглавието и съдържанието. По време на концерта под открито небе зрителите ще имат възможността да чуят 7 нови парчета, а гостуващите изпълнители не идват за първи път в града. Те са екип, с който симфонията Враца работи по два различни проекта от няколко години насам. Единият е именно «Рокът среща класиката». Кристина Иванова е победител в «Гласът на България», а другите двама гост-изпълнители са Християна Дънкова и Кристиян Янкулов. Те също бяха по телевизионните формати, не че това е за качество по принцип в моя случай, но определено помага по отношение на популярността сред публиката. Програмата включва най-популярните песни от репертуара на Rolling Stones, Deep Purple, Ray Charles, Eric Clapton, Sting, Elton John и други. А всеки, който посети концерта в етнографския комплекс, ще получи. На първо място със сигурност добро настроение, вероятно възстановяване на някакви по-добре или по-леко забравени спомени, особено тези от тях, които са средна възраст или по-висока възраст. Христо Павлов разказва още, че интересът към музикалните мероприятия е голям и не остават непродадени билети. Мисля, че хората в момента имат повече нужда от обичайното. Признак за това са особено концертите във Враца, където обичайно вече билетите са разпродадени предварително. Билетите са в продажба в градски билетен център, а концертът ще се състои утре от 20 часа.